Животът ми се дели на две. Животът преди Енгес и след Енгес. И този след, да ви кажа, ми харесва доста повече. Казвам го абсолютно честно. Това е най-добрата и подходяща козметика за моята кожа, която съм пробвала до момента. Те имат много различни серии и формули и според мен най-лесният начин да намериш най-подходящата за теб е като пробваш някои от техните кутии. Всяка една кутия съдържа 9 пълноразмерни продукта, като този месец някои от продуктите са от любимата ми серия с ДНК от Сьонга. Всичките продукти получавате с минус 68%, което е един идеален начин да разберете кое е най-добро за вас. И после да си го купите веднъж и още веднъж и така още няколко пъти. А сега нека ви покажа какво се крие в кутията за май месец. Започвам с HD пресована пудра, има я в 3 различни цвята и е на късмет кой ще ти се падне. Продължавам с водата с ДНК от Сьомга. Това е един от продуктите, без които аз лично никога не оставам. Хидратира в дълбочина, освежава веднага кожата и дава този много красив глас скин ефект. Същото важи и за DNA Recovery Drops. Серум с ДНК от Сьомга, който подпомага регенерацията и прави кожата много по-жива и гладка. Следва SPF 50 гел слънцезащита. Много лека текстура, не омазнява, не оставя бели следи и е супер подходяща дори и за по-мазна кожа. Винаги преди употреба разклащаме добре. Продължаваме с скраб за тяло, който е лимитиран продукт и може да намерите само в кутията. Почиства мъртвите клетки и оставя кожата мека и хидратирана. Маската Мулана с ботоксовидни пептиди и екзозоми дава моментален глас скин ефект, релаксира мускулите и минимизира финните линии. И накрая 3 броя пачове Pink Cloud с ДНК от Сьомга и ботокс ефект. Те са супер за зоната под очите, помагат за изглаждане, хидратация и видимо по-свеж поглед, както може да видите сами.